В миналия епизод на Мосад. Само, че случайно се влюбваш в Майя, дъщерята на шефа, и Шарон изчезва от сцената. Много удобно. Въодушевен, глупости. Ще ти разкажа всичко, само не ме притискай. Ще те притискам, казвай. Цялата съм слух. Искам всичко да знам. Тази Луиса е някак особена. Каква е всъщност? Упорита, знае какво иска и как да го постигне. Работали сте заедно? Да, някога. Преди да познаваш мама? Да. Работех в Аржентина и там се запознахме. Луиса? Оставих нещо повече от един спомен. Оставих една дъщеря. Това, което не е станало тогава, може да стане сега. Луиса ще отседне тук, нали? Ало, Муса. Аз съм. Открих я. Вече знаем точно какво ще направим. Union Television представя израелския сериен филм Мосад. Главните роли: Стефан Готфрид, Шри Шин, Шик Новет, Гелфран Густав Гидин, Михаел Дварех, Адриана Бривиди, Езра Кафри, Сесилия Мареска, Видал Ариали и други. מוצאים את ההבדל כשרואים פנים כאלה, איך הרגש מתבלבל. שיר אהבה שיר לי כשנוגע בנשמה, את האושר את כולי לאסוף עד אליי, עד שנאמר שזכיתי. Музика Давид Юфа. Оператор Рами Арами. Режисьор Дуди Майер. Десети епизод. Ела, влез. Чантата? Не, остави я в колата, после ще я вземем. Това е моят дом. Надявам се да го почувстваш като свой. Ела, седни.
Не е много голям, но няма нищо. Не сте безпокой. Свикнал съм с простите неща. Ако знаеше как съм живял почти през целия си живот. Аз пък живях на широко и пак не бях щастлив. Ти поне си имал късмета да не познаваш близките ми в Аржентина. Богати, че и отгоре. И при това държат да го демонстрират. Май не са ти особено симпатични. Не, никак. Честно казано, не си представях, че си с такъв знатен происход. Татко, Да, кога престанахме да ходим на църква в неделя? защо питаш? Не знам. Спомних си, че когато мама беше жива, често го правехме. На нея й харесваше. Тя наистина беше вярваща. Помниш ли? Беше толкова отдавна. Помня, че най-много ме впечатляваше спокойствието, което цареше вътре. Дори изпитвах малко страх, знаеш ли? Но приятен, пленителен, хипнотизиращ страх. Кога престанахме да ходим? Кажи ми, татко. Не разбирам. Защо е всичко това? Бях в църквата. Същата, в която ходихме, когато бях малка. И защо? Не знам. Не знам, почувствах, че искам да отида. До някъде от любопитство, до някъде от самота. Но, скъпа моя, ти не си сама. Не, татко, сама съм. Или поне бях, защото вече намерих подкрепа и утеха. Не те разбирам. Няма значение, татко. Знаеш ли, аз и не очаквах друго. Предполагам, че това е моето легло. По-скоро твоето кресло. Имам развинтено въображение. Добре, ще ти покажа семейството си. Това е жена ми Шарон. Много е хубава, красива е. Аз съм луд по нея. Май сме влюбени, а? И още как. А това хубаво момиченце кое е? Това е дъщеря ми Томи. Дъщеря ти? Да. Много ми се иска да я видя. Стаята и там ли е? Не. Стаята е далеч. Всъщност не толкова далеч, но за мен е все едно, че е на друг континент. Томи е аутистка. Живее на едно място, където се грижат за нея. И аз честичко я посещавам, но не е същото. Друго щеше да е, ако беше тук. И можех да бъда винаги с нея. Понякога Бог ни изпраща изпитания, които ние отначало не разбираме. Питам се дали някога ще разберем. Видя ли я вече? Кого? Луиса? Да. Разкажи ми.
Няма какво. Има. Как изглежда? Много добре. Грозна ли е? Наистина изглежда добре. Което не може да се каже за мен. Ти си най-красивият татко на света. Наистина? Да. Казвам ти, че веднага ще хлътне по теб. На нашата възраст вече не се хлътва. Така ли? А всички тези мебели? Ами и цветята? При това още преди да я видиш. С теб не се излиза на глава. Още не мога да разбера как стигнах до тук. Какво правя тук? Защо? Лека нощ, любов моя. Лека нощ. Добро утро. Здравей. Ела, седни. Не, благодаря. Мога ли да те поканя на разходка? За теб няма ли телефони? Даваше заето. Отивам да си взема чантата. Вървя се аз по моя тротуар, както всеки ден. Слънцето си грее и изведнъж виждам едно коте насред улицата, а колите фучат покрай него. Истински зверовери, казвам. Защото наистина... Кръвно налягане? 9. 9. Веднага си помислих, отивам да го взема. Полека-лека успях да се приближа до него, но тъкмо да го хвана и ми избяга. Пулс. Нормален, но постоянен, непроменлив. Да. Пулс. Та тъкмо да го хвана и то ми избяга. Боже мой, за малко да ми изкочи сърцето. Един камион мина на косъм от него. Спрете за момент. Помълчете за малко, Фабиана, моля ви. Извинете, докторе. Знаете ли, правя го, за да поразведря атмосферата, защото положението е такова, че на човек направо му иде да се разплаче. Горкичката. Чак нещо ми става, като я гледам. Права сте. Моля да ми простите. Моля ви. Просто ми е трудно да запазя добро настроение в присъствието на това момиче, което от 10 дни е в кома. Та как се казваше котето? Не, то не беше мое коте, беше улично. А какво ще наредите, докторе? Контролирайте състоянието на пациентката на всеки 4 часа. Вземете проби от изпражненията и урината й. Искам да проследя дали утре ще има физиологични промени. Благодаря, докторе. Тази част от работата ми е най-приятна. Какво правите тук? Това е интензивно отделение. Здравейте. Моля ви, господине, не се правете неинтересен. Тук не е кафене, ние тук работим. Достатъчно, Фабиана, вървете. Бъдете спокойни. Мислих, че няма да ме познаеш. Много време мина. Добре, да вървим.
Тук не можем да останем. Винаги бързаш. Нямам време, татко, трябва да вървя. Няма ли да вдигнеш? Сигурно пак някой ще пита дали ти си момичето от вчерашните новини. Само президентът на републиката още не се е обаждал. Не искаш ли да се обадиш? Не, чухте добре, татко, няма нужда да повтаряш едно и също. Не ми отговаряй така. Ела и седни да поговорим най-сетне. Нямам време, пък и какво има да говорим, знам какво ще ми кажеш. Значи няма да вдигнеш? Защо все аз трябва да се обаждам? Защо трябва да търпя иронията на приятелите си? Просто си намери не толкова иронични приятели. Дани, Чао, татко. Даниела! Чао, татко. Прати ми търпение, Господи, с това момиче. Прати ми търпение. Ало? Не, имате грешка. Какво се случи, Маурисио? Какво се случи? Да, с Габриел. След толкова години, а? Имате ли някакво обяснение? Обяснението е и просто и сложно. Тогава започнете от простото. Простото е, че дори и аз не знам какво точно се случи. Бяха трудни времена, пиенето, алкохолът. Но изборът беше ваш. Никой не желае смъртта на човека, когото обича. Напротив, смъртта разрушава всичко, всичко. Като буря, която връхлита и те побеждава. Да, но защо Габриел и Фелипе трябваше да страдат двойно? Не им ли стигаше смъртта на майка им, да трябваше да преживеят и изчезването и отсъствието на баща си? Габриел няма никога да ми прости, нали? Както и ти, и другите. Знам, че трябваше да остана с тях, да споделя мъката им. Но не можах. Не разбирам, какво искате да ми кажете? Че се разкаивам. Не съм ви съдия, но ми се струва, че за Габриел е вече твърде късно. Надявам се, че не. Защо сте тук? Не всички понасяме болката еднакво. Някои сме по-слаби. Затова сега, когато мога, когато изгубих другото си дете и чувствам, че достатъчно съм страдал, искам да се извиня на Габриел. Дано сте подготвен да чуете онова, което трябва да ви кажа. Не ме плаши.
Липсваше ми. Божечко, колко ми липсваше. Толкова много време мина. Да. Не си се променил. Може ли? Мястото е спокойно. Понякога на всеки му се приисква малко спокойствие. Както виждаш, променил съм се. Всички се променяме. Не и ти. Не, наистина. Напротив. Сега аз се стремя към други неща. Аз също, Луиса. Да, известно ми е, гледах новините. Но предположих, че ти знаеш къде е синът ми. Да беше така. Моля те. Моля те, аз все пак съм му баща, не го крий. Не му желая злото, не и сега. Наистина не знам. Кълна ви се. Трябва да го видя. Да го видя, да му искам прошка, да му помогна. Знам, че не мога да върна времето назад, но искам да използвам малкото, което ми остава. Само не разбирам защо. Точно сега. Преди няколко дни навърших 65 години. Нито сърцето, нито черният ми дроб ще издържат още дълго. Вече съм на финалната права. Аз не знам къде е Габриел. Но мога да ви помогна. Да го опознаете малко по-добре. Габриел е чудесен човек. Той не е извършил това убийство. Знам. Макар да не съм живял дълго с него, познавам същността му. В това отношение прилича на майка си, самата доброта. Той много ми липсва. От телевизията научих, че е щял да се жени. Запознанството с годеницата му би ми помогнало да науча повече за Габриел. Къде мога да я намеря? Не знам. Не знам. Слушай, Естебан. Не ме карай да те моля. Достатъчно страдания съм преживял и причинил през своя живот. Затова искам да се помиря с семейството си преди да умра. Добре. Ще ви дам нещо, от което можете да научите нещо за нея. Благодаря. Вземете. Това ще ви помогне да опознаете сина си. Колко време изгубих? Колко време? Отче, Да, дъще. Слушам те. отдавна не съм се изповядвала. Тогава, навярно, имаш много заказване. Да, Кажи ми, какъв грях те накара да дойдеш в Божия храм? не дойдох заради себе си. Всеки от нас има по някой грях.
който иска да скрие дъще. Нали за това е изповедта? За да можем да изкупим грешките си. Аз искам да говоря за годеника си. За човека, когото обичам. Консумирали ли сте любовта си? Знаеш, че в наше време това не е за препоръчване. Има ли някаква причина да не сключите брак? Съдбата ни раздели. Как така, дъще? Това е дълга история. Не се притеснявай за мен, дъще. Аз разполагам с достатъчно време. Ако ме обичаш, скачай. И да те оставя съвсем сама. Благодаря ти, че мислиш за мен. Красиво, нали? Да, красиво е. Не съм била тук от училищната екскурзия в 5-ти клас. В 4-ти. При вас вундеркиндите от Бершева може да е било и в 4-ти, но при нас не беше. Пресмиваш се на завършилите в Бершева? Не, моля те, нищо подобно. Ще те науча, ще се подиграваш на Бершева. Не, мястото е много красиво, наистина. Знаеш ли, Майя? Плаши ме това, което изпитвам. И какво изпитваш? Не знам, може би за това се плаша. Хубаво ли е или лошо? Когато не сме заедно, мисля само за теб. Не мога да повярвам, че го казах. А когато си с мен, за какво мислиш? За това. Ще купиш ли кораба ми? Какво друго ми остава? Аз нямам нищо. Ето. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Повече нямам. Мой ред е. 2. 1, 2. Кога ще си дойде мама? Не знам. Татко ми каза, че няма повече да я видя, вярно ли е? Не, баща ти е шегаджия. Не бива да приемаш думите му буквално. Много е болна, нали? Ще трябва да поостане в болницата, докато се оправи, но ще си дойде. След колко време? Колко? Ето. Ще ти продам платнохода Маракаибо. Така, ето. Добре. Ето. Ама първо ми плати кораба. Как като нямам пукнат грош? Не ми остава нищо. Значи печеля. Искаш да кажеш, че аз губя? Да. Теб кой те научи да играеш, бе, детенце? Ами татко? С учител като Муса, всеки на твое място би спечелил. Да. Ама той не ме научи да играя, а да шмекерувам. Имате ли представа кога ще се събуди доктора? Не, това никой не знае. Може би след 5 минути, може би утре, а може би никога. Горкичката. Възможностите на медицината не стига до там. Това е великото таинство на природата. Трябва да вървя да работя. Вие ще останете ли? Да. Добре, ако има промяна, съобщете ми, моля. Аз тръгвам. Ще се събудиш. Сигурна съм, че ще се събудиш.
Наистина съм само твой, Майя. Може да не вярваш, но скъсах с всички останали. Много благородно от твоя страна. Това е чудесно. Аз пък си оставих нещичко за резерва. Много смешно, нали? Майя, чувствам се изумително добре. Вярвам ти. Но нямам представа какво ще кажеш след секунда. Познавам те. Ти никога няма да бъдеш само мой. Това не ви засяга. Габриел е голямата ми любов. Никога не съм обичала никого както него. Чувствам, че съм готова на всичко за него. Сърцето ми му принадлежи изцяло. Той е почтен човек във всяко отношение. И все пак го обвиняват в убийство, отче. Това е много сериозно, дъще. Но той е невинен. Напълно невинен. Може да те е излъгал, дъще. Не. Даниел никому не би сторил зло. Знам, че не би го направил. Толкова добре ли го познаваш? Както самата себе си. Но тогава защо си дошла ти? Би трябвало да се изповяда той. Не мислиш ли? Може би това и прави. Където и да се намира. Къде? Къде? Той беше в затвора, но трябваше да избяга. Къде? Не знам. Къде е? Не знам. Който няма какво да крие, няма защо да бяга, дъще. Къде е той? Къде е той? Не знам, отче, не знам. Добре. Успокой се, дъще. Хайде, успокой се. Всичко ще се оправи. Ти си скитник. Неуловим, несериозен, див. Да продължавам ли? Майя, аз обичам теб.
Мати, моля те. Майя, искам да сме заедно. Край на скитничеството. Ставам сериозен. Може би само малко див. Малко ми е трудно да повярвам. Кой знае колко пъти си го казвал и на кого? Така ли е? Но сега го казвам на теб, Майя. Обичам те. Аз също. Но не съм убедена, че е възможно. За мен ли е? Отвори. Хайде, отвори. Мога ли да ти предложа нещо за пиене? Не бъди толкова официален. Да, бих пинала едно кафе. А после и бренди. Значи, помниш. Сама ми го каза, нали? Нали? Това жена ти ли е? Била е много красива. Имам и чудесна дъщеря. Как така не си се омъжила? Това е много, много дълга история. Но и ти си бил самотен през тези години. Но не е толкова дълго. Май не си много по приказките. Аз самата бях доста самотна през тези години. Но сега си добре, надявам се. Скъпи мой, ти си все така очарователен. Не бъди толкова сигурна. Красива е, Мати. Харесва ли ти? Много. Много. За момент си помислих, че... Какво? че... няма значение. Веришката е красива. Благодаря ти. Пръстена ще купим заедно. Утре? Ще се омъжиш ли за мен? Ти си полудял. Полудял си. Майя! Омъжи се за мен. Моля те, Майя, направи го. Ето, Майя. Аз коленича. Омъжи се за мен. Стига, Штурчо. Ще получа ли отговор? Благодаря. За какво? За веришката много е красива. Майя, ще се омъжиш ли за мен или не?
Да ме напиеш ли искаш? Благодаря. Добре дошла. Лехайм. Лехайм. Чудесно бренди. Израелско е. Виж ти, много неща са се променили след последното ми идване тук. До някъде и с твоя помощ. Не, моля те. Пак се правиш на скромна. Да. Така е, скъпи. Но скромността сега не ми помага. Нито в работата, нито в нищо. Чакай, не ми бягай. Не бягам. Ей. По-полека, Йов. Йов, може ли да те попитам нещо? Разбира се. Как оправихте онази бъркотия с Муса? Работим по въпроса. Да. Но той е точно копия на Муса. Бяхме съвсем близо, а всичко отиде на вятъра. И най-лошото е, че ти го изпусна. Не съм толкова сигурна, че съм го изпуснала. Убедена съм, че рано или късно той ще допусне грешка. Надявам се. Имам чувството, че те е страх да не го хванат. И за това го криеш. Кълна ви се, че не отче. Самата аз много бих искала да знам къде е Габриел в този момент. А ако знаеше къде е, щеше ли да ми кажеш? Мисля, че не. Това е грях, дъще. Но аз го обичам, отче. Не мога да живея без него. Уверявам те, че пак ще го видиш. Само ми обещай нещо. Да, отче. Обещай ми, когато се срещнете отново, да го доведеш тук, за да се изповяда пред мен. Добре. Обещавам, отче. Обещавам. Не се безпокой, дъще. Аз лично ще се погрижа да сложа край на твоите мъки. Следващия епизод на Мусад. Не се прибра цяла нощ, нито ми се обади. Не смяташ ли, че малко прекаляваш? Жадна съм. Значи стигна и до децата? Говориш ми за женитба, нали? Искам да се упражняваш в стрелба, докато си тук. Не знаела къде е Габриел Самудио. И вие й повярвахте. Само не ми казвайте, че сте станали вярващ, Муса. Ама, че си глупак. Кажи да. Кажи да. Гледахте 10-ти епизод на израелския сериен филм Мусад, представен от Union Television. Филмът е обработен в студио Доли от екип в състав. Преводач Алена Ковачева. Текста четоха артистите Тамара Войс, Ася Братанова, Борислав Лазаров, Димитър Герасимов. Тон режисьор Иглика Атанасова. Режисьор на дублажа Добромир Чочов. Mis labios quieren gritar, mi corazón no entiende
que ya no te pueda amar. Busca en mi mirada, soy el mismo que te ama. Solo puedes descubrirlo si tu cuerpo y el mío se funden en nuestra cama. Soy el mismo en el deseo y en la forma de mirar. El destino me hizo un juego, me empujaron para entrar. Me condena este silencio, mis labios quieren gritar. Mi corazón no entiende que ya no te pueda amar. Busca en mi mirada, soy el mismo que te ama. Solo puedes descubrirlo si tu cuerpo y el mío se funden en nuestra si tu cuerpo y el mío se funden en nuestra cama. След претърпяна тежка катастрофа, 22-годишният студент във Великотърновски университет Георги Андонов Киряков от Тополовград повече от 10 месеца е тежко болен, неподвижен от кръста надолу. Наложително е дълго